По-отдехме. 150 паунда грам злато. Я ги гледайте котия. Какво става тук, бе, човек? Тук е пещ. Мане ги котия затри. А? Не. Тати, кажи хело. Ей, изплатил се, ставам вира вода стана. Ставам вира вода. А? Дай тати. Like this, there. Ма you have бе, тати. Ти имаш вкъщи, бе, човек. Ти имаш много вкъщи. Тати купил, бе. Да. Чакай да вземе папиш, я да вземе папиш. Quickly. Hello, boss. How are you, Jackie? Jackie? Yes, good, Jackie. Give me two small, yes, small. Two rice. Yes. Give me this chicken. Yes, and that? Give me Sweet sour chicken barbecue kumpa. daikon-pa. One more, yeah? Yes, same or Same. Yeah. Hey, this is small box, yeah? This small box. Okay. with the last one? No, large, no. Hungry, sir. I'm not hungry too much. I'm not eat because 2-3 hours трябва да eat. Yes, give me this one. Give here, Atka, give you this one. Give. Not be jealous. Айде, please. Слагай месове, затро, Jackie. Jackie, no 10 pound, no half 10 pound. No half, I'm not rich. I'm not Boris Johnson. Boris Johnson have money, me no have money. I'm not rich. Half your car. Half cash. King or queen? Гледай, парите пътуват. О, татко. Колко иска това, бе? 14, е? 14, that's it. Thank you, yeah? Welcome. Какво направи това? 14 паунда, бе, човек. Order for you, see? Thank you very much. All the best for you. Yeah, thank you very much, Jackie. I love Jackie Chan. Jackie Chan, good artist. Yes. Jackie Chan. Come. Hello, Baba. How are you? Baba, there's something for free to give me. Here, this dinner to give me for free. For child, look, my child, look. Нещо for my child. Baba, mashallah. Hey, I love mashallah, Baba. Нещо for free for me. Camera have. You may have camera, but what's the problem? Camera see no problem. Ако you have good heart, you give me. И така. Такива работи се случват с нас. Папа ме, деме, гледай го то превезен. Тук гледайте какво става тук. Гледай там какво става. Те такива работи. Ей да папаме ние. Че имаме 1 час паркинг. Па не знам тук тия са луди в Лондон. Чай да видим тук. Аре, какво става наше? И те такива работи. Сега искам да кажеш тук, ей, нашия. Искам да кажеш тук на хората колко пари, що, какво е златото, как върви. Можем ли без ДДС, с ДДС, можем ли на лизинг да вземем злато на изплащане от твоята фирма? Нашия, трябва да обясниш всичко тук на хората да знаят. Можем ли да вземаме? Sorry, mate. Давай, сега говори. Разговорим един с тебе. Давай, сега кажи тук на тия хора ти. Давай сега. Нашия. Добър ден. Добър ден. Кажи сега на тия хорица тук нашите. За Приятели, приятелите. братя, българи, юнаци. Това е Само ела талко. тук да те виждате, ела само те виждат. Мене ме е срам, бе. Нема те срам. Така, кажи сега златото колко грама е. Кажи, можем ли да вземем на лизинг? На изплащане? Можем ли да пишеме клинове? По-късно ще дам парите, ако нямам. Ако не ми стигат 5-6 хиляди паунда, имам джоба. Разбираш ли ме? Кажи на хората всичко. Чакай, не се смейте. Кажи всичко сега на хората. Колко пари е златото му? Грам за 14 карата злато грама върви около 100 паунда. Леле, какво чупихме? Виж сега, ако нещо ти хареса и Да. е по-тежко, аз нямам проблеми с това, мога да ти дам хубав дискаунт около 95 грама. А сега вече, ако е наистина тежко, говорим тия големи ланци, те върват около 90 паунда за грам. Много добра цена.
Това е моят персонал бодигард. Значи знае Муай Тай, знае бокс, Как се казваш, Саша? знае и да кара колело. А знаеш ли да тичаш? Бързо. Добре. Така, кажи ми на лизинг може ли да взимам? Аз на лизинг, Много за мене. викаш, хората си мислят, Добре. че ми правиш скандал и ме снимаш с телефон. Да, ти си криминален много. Ти правиш пари по 10 бона на ден. Кажи ми, брат ми, Значи, може ли сега- на лизинг да взимам? На лизинг не. На лизинг не. На изплащане? На изплащане не. Така, ако ми не стигат пари, ще ме чакаш ли 1-2 месеца? Сега ще ти обясня. Значи може примерно ми дадеш някакъв депозит и да се разберем. Ако цената се измени в този срок, който ти ще го изплащаш. Изгорях. Не, просто аз ще ти кача цената. На грамажа, разбрах. Там вече нямаш отстъпка, там плащаш пълната цена. Ма много хубави, разбрахте. Много хубави часовници има златни, бе. Ако забрави да дойде, и аз ще забравя, че ми е дал депозит. Значи ти от охранител стана счетоводител. Значи ти по сметките, значи много са по. Значи по сметките си много добър. Окей, бат. Окей. Окей, бат. Как си? То баща трябва някъде да го вържа, бе. Трябва да ме връщи, като влезна в Лондон, губа контрол. Да, добре, че живееш. Мене ме изгоня, полицай изгоня, ме вика, бегай, че ти си луд човек. Нали? Бегай някъде извън Лондон да живееш, ще дадем къща, ще дадем пари, ще дадем бизнес. Само в Лондон не влизай. Виж го, фанал си тенче, май. Фанах тенче, брат ми, фанах тенче. Ходиш на работа. Не ходя на работа сега от една седмица. Само трениране. Само трениране. От 95-97 кила. За 5 месеца свалих 15-16 кила, сега са 80. Иначе преди пих един протеин само, гол стандарт. И проблем с бъбрека. Одих при доктора, имах криза. Да бе, човек! Защото аз не го правя качествено. Аз примерно ходя на работа, карам това, аз съм карперклинер, имам фирма, карперклинер фирма, имам Hardflow, имам големи машини, вложил съм 30 паунда. И аз не го правя правилно. Прибирам се от работа, тренирам така малко, пия 100 грама протеин. Лягам да спа и нищо не правя, това брои в мене. Да, 50 грама протеин, 80 спина един път. Така. Доктор вика, ти си утре ще повдеш, ще стане нещо. Все пак има голяма разлика, това е за 25 грама. Да, ама аз не разбирам, батко, това ти казвам. И аз проблем с бъбрека, доктора вика, ти ще направиш проблем с протеина. Спрях протеина, 5-6 месеца вече как само тичам кардио с време, по 10-12 км правя кардио, аз имам видео, имам в YouTube. И след кардиото отивам да тренирам. Час и половина строя моята гласова група. Само натурални тренировки с натурална храна. Нищо друго не взимам, брат. От години и нещо вече нищо не взимам. В смисъл, аз съм изимал, да, аз съм пил само протеин. Много добре, радвам се с те. Аз се радвам, брат, защото здравето е най-важно. Нали? Моите юнаци български, вие ще тренирате как ви аз уча. Няма да слушате ние инжекции, банеболи, стероиди, това, такива да дрипате. Добре, живи и здрави. Това беше от Голта, от Руслан Голд. Това беше от охранителя. Има си охранител, защото ако няма охранител, без бут. И така. Аре, бат, кажи ви здрави да бъдете мои българи юнаци. Господи ви благослови. Оче, блек. Айде. Да ходим, ей. Yes, бро. Остава с това, бе, човек. Дай тати, че трябва да ядеме. Я дръж тати това. Где ти е водата? Леги тия. Леги тук. Я да видим тук какво става. Ей, я видим тук какво става. Леле, тук какво става? Я гледай тази красавица. Какво става? Тук няма хубави дрехи, това не е за нас. Бегай, тата. Дай. Лак, тагадак. Дай, тата. И те такива работи се случват. С нас. Машала баба. Кама, гледа, то все едно ще му купува. Охо. Геора така живеят. Геора така живеят. Живота си живеят. Да, и се забавляват. И тия сини, този син анцук да го разпраскам. Машала баба. Хуго бос. Чакай да видим тук какво става, тати. И тук си имате охрани. Навсякъде охрани имате вие, бе. Какво става тук? Баба, машала. Само second to see here. Какво става тук? Марио, чакай, това втора потреба, бега от тук, ма. Бега, тати, какви втори потреби няма занимавам тук, бе. Бега, айде излизаме. Бега тук, втора потреба, аз ще влизам. Парибол! Кеш има, може да си позволя.
едни 100-120 паунда маратонки. Или 20-30 паунда тениска, фанела, риска, какво искам. Какво ще влизам тук да купувам на тия дрехите, кирливите, мръшовите, вторите употреби. Ейте така. Какво пищиш да го набия на майката ли бе? Какво бе? Латавон. Бе, латче, че ти дам аз тебе, човек. Ти къде ме виждаш ти мен, аз преди да давам. Бега тук бе. Ама ще му дадем бе. Come here бе, ще му дам, такова ми е сърцето. Няма, ще ти дам, че такова ми е сърцето. Такова ми е сърцето, ето. 1 pound. Thank you very much. Какво да правя сега аз? Мисля му да дам, защото да съм тук да давам, ама той каза, че иска for food. Го разбрах, for ядене, иска да яде, ето му, 1 паунд му дава. Толкова 10 ще минат, 10 паунда, ще иде да вземе нещо да папа и така. Я гледай тия деливери, тук тия мотопеди. Баба, има ли работа? Гледай тия зад. Ce faci frumosule? Bine? Haide bebe, bisi майката ти. Give me this free! Give me this free! Хайде беге, биси майката. Ще говоря аз с тебе. Кам ти хер дади, че това. Дай тук какво става. Cancel job this, фрателе! Те такива работи се случват. Това беше от Байганьо. Това е от Стратфорд. Додеме си вземе оризец с пилешко. И си пътуваме по задачките. Видите така. Живи и здрави бъдете. И лайкайте, шерайте, коментирайте, абонирайте се за още видеа и благодаря ви за подкрепата и Господ да ви благослови, братя и сестри. Това беше от Байганьо, зад граница в Англия, Стратфорд.